Виско да внимай. Чакай. Тем не често. Ама той се разбира като него. Си мокри. Не би много ясно ще хвърля далеч. То вариант е там. Не! Кой бе, не? Сега трябва сериозна работа. Дай как ти много добра приятелка, само те разкажеш да правите косата. Айде, фърляй им на тях бодалона. Ще трябва да тичаме бързо. На спринт! Обърнете се! Те не могат, бе! Те не могат, бе! Хайде ги смачкаме, бе! Сега! Как го хлап? Фърляй! Те не могат, бе! Какво се представява? Фърляй! Една, две, три! Фърляй! Настрани, настрани! Фърляй! Лече! Чай, че бига. Опитах се да го хвана, нещо. Само да ви кажа, че това беше игра.